Нашият свят е пълен с хаос. В него има място и за закономерности. Както се казва, нищо не се случва просто така. Днес ще ви разкажа истории за невероятни съвпадения, в които е трудно да се повярва, но които всъщност са се случили. Още преди много време историците са забелязали, че всички исторически събития се развиват с циклична точност, т.е. събитията от настоящето копират събитията от миналото или обратното. Има мнение, че първият път е случайност, вторият път е съвпадение, а третият е закономерност. Днес ще ви представя 10 съвпадения, които ще ви изумят. Абсолютни близнаци. Историите за близнаци винаги са впечатлявали, особено ако става въпрос за двамата братя-близнаци от щата Охайо. Родителите им са починали, когато те са били само на няколко месеца. Те са осиновени от различни семейства. Близнаците са били разделени в ранна детска възраст и от тук започват поредица от невероятни съвпадения. Да започнем с това, че и двете приемни семейства, без да са се консултирали и да знаят за плановете си, са кръстили децата си с едно и също име, т.е. Джеймс. Братята са израснали без да знаят за съществуването на другия, обаче и двамата са получили юридическо образование. И двамата са били отлични дърводелци. Също така са се оженили за жени със същото име, Линда. Всеки от братята е имал син. Единият брат е кръстил сина си Джеймс Алън, а вторият също Джеймс Алън. След това и двамата братя са се развели и са се оженили повторно за жени със същото име, Бети. И двамата са имали домашен любимец куче на име Той. Можем да продължим безкрайно. На 40 годишна възраст те са разбрали един за друг, срещнали са се и са били изумени, че двамата са живели един и същи живот. Машината на времето на Едгар Алан По. Може ли Едгар Алан По да е имал машина на времето? Някои са сигурни, че да, иначе как би могъл да знае за събитията почти 50 години преди да се случат? В книгата си "Историята за приключенията" на Артур Гордън Пим той описва как 4 моряци, оцелели при крушението на техния кораб, са били принудени да изядат колегата си на име Ричард Паркър. По твърди, че тази книга се основава на реални събития, но все пак това е било измислица. Обаче 46 години по-късно наистина един кораб потъва, членовете на екипажа на който, за да се спасят, са били принудени да изядат колегата си моряк, за да оцелят. И как мислите, как според вас се е казвал младежът? Както може би вече се досещате, той се е казвал Ричард Паркър. Антони Хопкинс и изгубената книга. Някой знае ли случаят с Антони Хопкинс и изгубената книга? Когато Антони Хопкинс се е подготвил за ролята си във филма "Момичето от Петровка", той е искал да си купи и изучи книгата на автора, написана от Джордж Файфър, но не е можел да я намери по никакъв начин, докато един ден я намира случайно в един от вагоните на метрото. Но най-интересното е, че когато Хопкинс се е срещнал с реалният автор на книгата Файфър, той му е споделил, че няма нито едно копие от това произведение. Защо? Защото той е дал последната си книга на приятел, който случайно я е изгубил в метрото. Странни съвпадения между Линкълн и Кенеди. Тези двама американски президенти, Ейбрахам Линкълн и Джон Кенеди, разделят между себе си странни и почти невероятни съвпадения. И двамата са убити с огнестрелни оръжия в тила. И двамата са починали в петък. И двамата са били убити в навечерието на празник. Кенеди е бил убит в навечерието на Деня на благодарността, а Линкълн е бил убит точно преди Великден. В този момент до двамата са били съпругите им, но това не е всичко. Всеки от тях е имал приятел на име Бели Грем и двамата са имали по 4 деца. Секретарката на Кенеди се е казвала госпожа Линкълн, а секретаря на Линкълн се е казвал Джон. Като цяло много странни съвпадения, но нека да преминем към историята на Титаник. Титаник и Титан. През 1898 година писателят Морган Робъртсън в романа си "Безполезност" описва трагедията на гигантският кораб Титан след сблъсък с айсберг. През 1912 година, 14 години по-късно, Великобритания пуска кораба Титаник и в багажа на един пътник, разбира се, съвсем случайно се е намирала книгата "Безполезност", описваща трагедията на Титан. Всичко написано в книгата е оживяло и в реалния живот корабът Титаник е претърпял истински ужас. Буквално всички подробности за бедствието са съвпаднали. Имало е невъобразим шум в пресата около двата кораба, още преди да са били пуснати в морето, поради огромният им размер. И двата кораба са смятани за непотопяеми. Също така и двата кораба са се блъснали в айсберг през месец април с множество знаменитости на борда. И в двата случая трагедията много бързо се е превърнала в глобална катастрофа, заради липса на животоспасяващо оборудване. Книгата "Безполезност" с подробно описание за кораба е потънала заедно с него.
Лудвиг 15 и 21 число. Когато френският крал Лудвиг 15 е бил още дете, астролог го е предупредил да бъде винаги на щрек на 21 число на всеки месец. Мрачните изказвания толкова са го оплашили, че на всяко 21 число той не е планирал абсолютно нищо. Френската революция го е накарала да се откаже от вредният си навик. На 21 юни 1791 година кралят и кралицата са арестувани при опит да избягат от страната. След това на 21 септември същата година Франция е провъзгласена за република, а на 21 юни 1793 година крал Лудвиг 15 е екзекутиран със смъртна присъда. Покер. През 1858 година играчът Робърт Фулон е застрелян от губещ опонент, който е твърдял, че Робърт е спечелил $600 чрез измами. След този ужасяващ инцидент мястото на Фулон на масата се е освободило. Печалбата му е останала на масата и никой от играчите не е пожелал да заеме злополучното място. Играта обаче е трябвало да продължи и всеки един от съперниците му са решили да прекратят и да излязат от залата. Много скоро са се върнали с млад мъж, който случайно е минавал по улицата. Настанили са новодошлият на място на Фулон и му е била дадена неговата печалба – $600 начален залог. Пристигайки на място, полицаите са открили, че убиеца играе покер със страст, а винаги е печелил новодошлият, който успял да превърне началният залог в $2200. След като са изяснили ситуацията и са арестували главните заподозрени за убийството на Робърт Фулон, полицията е наредила спечелените $600 да бъдат предадени на близък негов роднина, който също се оказал млад играч и голям късметлия. Автомобила на Джеймс Дин. Известният актьор Джеймс Дин загива в ужасяваща автомобилна катастрофа през септември 1955 година. Спортната му кола е останала цяла, обаче смъртта на актьора е била някаква зла съдба. Злото е започнало да преследва всички, които са докосвали колата му. В момента, в който автомобилът е бил докаран в гаража, двигателят му е паднал върху крака на механика. Човекът, от който е бил закупен автомобила, е починал в автомобилна катастрофа. По-късно автомобила на Джеймс Дин е бил оправен, но гаражът, където е отремонтиран автомобила, изгаря. След това автомобила бива изложен като атракция в град Сакраменто. Случайност или не, автомобила е паднал върху крака на преминаващ тинейджър. И накрая, през 1956 година, автомобила напълно сам се е разпаднал. Много странна история. Куршум. А сега една история, в която е още по-трудно да се повярва. Хенри Зигланд е бил сигурен, че може да измами съдбата си. През 1983 година той се разделя с любимата си, която не можейки да понесе разделата, се е самоубила. Братът на мъжа, в резултат от бурни емоции, е грабнал пистолет, за да убие Хенри. Той наистина се е опитал да го направи, но Хенри оцелява, тъй като куршумът го е лизнал по ръката и се е забил в съседното дърво. Няколко години по-късно Хенри решава да отсече злощастното дърво, но стволът е твърде голям и задачата му изглежда невъзможна. Тогава Хенри е решил да взриви дървото с няколко динамита. От експлозията куршумът, който все още е бил в дървото, се е откъснал и е оцелил Хенри директно в главата. Какво мислите за подобно съвпадение? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Джозеф Филок и детето. А сега ще ви разкажа историята, в която всички са оцелели. През 30-те години на миналият век Джозеф Филок, жител на град Детройт, се е разхождал. Изведнъж едногодишно дете буквално е паднало върху главата на Джозеф от прозореца на многоетажна сграда. И двамата участници в инцидента са се отървали с леки наранявания. По-късно се е оказало, че младата и небрежна майка просто е забравила да затвори прозореца, вследствие от което любопитното дете се е качило на преваза на прозореца и в резултат се озовава в ръцете на своя спасител, Джозеф Филок. Може да си помислите, че това е чудо, но какво мислите, че се е случило точно една година по-късно? Джозеф отново е вървял по същата улица и изведнъж това дете отново е паднало от прозореца на същата жилищна кооперация. Това наистина е много странно съвпадение. Какво е вашето мнение за видеоклипа? Видеоклипа хареса ли ви? Ако видеоклипът ви е харесал, бих се радвал от сърце и душа за един лайк, един коментар и споделяне в социалните мрежи. По този начин помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Очаквайте скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!